Искаме да обновим информационната система на компанията ни с 100 компютъра, 80 лаптопа и 70 принтера. Търсим доставчик, който ще предложи най-добрата цена за общото количество на необходимото оборудване. Но също така искаме да знаем единичните цени за евентуални бъдещи поръчки. Подхожда ли ни електронен търг? В този случай ще проведем търг с многовариантно наддаване. При този тип търг купувачът, в допълнение към общата цена на стоките, получава също така единичната цена за всеки вид оборудване. Единичните цени се фиксират при приключването на търга и могат да се използват при допълнителни поръчки към основната. Освен това, при този вид търг той може да определи горна и долна граница на единичните цени. В случая на закупуване на IT оборудване са заявени 100 компютъра, 80 лаптопа и 70 принтера, участниците въвеждат единичните цени като променливи за всеки от трите артикула и тръжната система автоматично в реално време изчислява общата сума. Всеки участник вижда своята позиция по отношение на общото предлагане.